Община Малко Търново се готви да отбележи два от най-огнените празници – на Света Марина на 17 юли и на Свети Илия на 20 юли. Това са двама силни светци, носители на огън, вяра и закрила, дълбоко почитани в Странджа от векове. Света Марина е наричана огнена девица и лечителка, покровителка на здравето, девойките, водата и огъня. Хората вярват, че тя предпазва от болести, от зли сили и влечуги. На нейния ден водата лекува, а молитвите й гонят страха. В деня, в който православните християни я почитат, в параклиса Света Марина в близост до Малко Търново ще бъде направен водосвет и ще бъде раздаден курбан. На Илин ден пък в 8:30 часа в църквата Свети пророк Илия в село Стоилово ще бъде отслужена божествена света литургия, а в 9:30 часа от храма ще тръгне литийно шествие към Аязмото и параклиса Свети Илия в близост до селото, където ще бъде отслужен водосвет, както повелява традицията.